أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За Хазрат Абу Бакр Садик разияллаху анху, за него в миналите проповеди разказах, че той изпратил войските. Ще разказвам няколко още неща, че да знаем какво строго положение беше по това време. Както ви разказах, от 11 войски и той изпрати. От тях първата войска така беше, който беше под Тулайха бин Халид, Малик бин Уайра и Зулайха бин Харис и Мусайлима Казаб и другите лъжливи пророци, и срещу тях беше изпратена Хазрат Абу Бакр Садик разияллаху анху. Едно знаме на Халид бин Валид на него дал и му заповядвал, че срещу Тулайха бин Халид да отиде и свършейки работа там и да воюва с Нуайра бин Нуайра. И ако той иска да воюва, тогава да воювайте с него. Мута един извор има в място на Бану Асад. В една традиция пише, че Абу Бакр Хазрат Сабит бин Кайс каза, че беше глава на ансарите и под Халид бин Валид дал заповед на Халид, че Тулайха и Уайна бин Хисн срещу тях да отиде, който Бану Асад на извор беше там. Те бяха, когато Абу Бакр и приготви знаме за Халид бин Валид. Едно знаме каза, че слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Халид бин Валид е много хубав човек на Бога и той е нашия брат, който е един саби от сабиите на Бога, който Бог прави и срещу измамниците и неверниците. Абу Бакр на Халид бин Валид, Тулайха и Уайна срещу тях изпрати. И малко ще разказвам на двама неверници. Тулайха Асади и беше от лъжливи хора, който последното време на пророка се яви. Неговото име Тулайха бин Хавад бин Нофел бин Асади Амул Вафуд в 9 хиджри на своя народ
с Мануса той дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пристига към Медина и поздрави тези хора и казаха на пророка, че ние дойдохме при вас, ние свидетелстваме, че няма друг Бог освен Бога и вие сте слуга и пророк на Бога. Вие не изпратили никого на нас, той каза на пророка. И ние сме достатъчни за нашите хора. Когато се върнаха тези хора, тогава в живота на пророка саллаллаху алейхи ва саллям Тулайха и отказва от исляма и каза, че аз съм пророк. И Самира стана мястото за неговата войска. Самира на човека на Ад беше едно място. От Медина към Мека беше до един манзил. Около това място имаха планини, които са черни, затова има това така нарекат това място. И хората се събраха около него. Първо стана заблудение за хората, че той беше на път и там нямаше вода. Хората имаха жажда. Казана, че отивай на няколко место, там ще имаш вода. Така те правиха на конята. Те намираха вода, затова и хората заблудеха. Може би той знаел това място за водата и те не грамотни хора. И имаха заблуждение заради него. Но той също казва се, че в молитвата той каза, че няма да има нужда за сажде. И той мислеше, от небето идва откровение за него. И той сами разказваше няколко неща като откровение на Бога. В историята пише, че по времето на преди исляма тези каханите така написаха нещата. Тулайха също беше един кахан. Тулайха Асади и имаше заблудение и така той имаше сила, повече сила. И когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел за него, то Зарар бин Азар Асади изпрати войска срещу него, но Зарар не можа да победава на него. Асад и Гатфан те вярваха в него и той имаше повече сила. Пророк съсъм починал и Тулайха не решиха, когато хилафа дойде и при Абу Бакър Сидик разияллаху анху и измамници, бунтовниците той приготви срещу тях войските, правиха глави и към Тулайха Абу Бакър и войската изпрати под глава на Халид бин Валид. Те не бяха измамници, бунтовници. Те воюваха с мусулманите и издадоха вреда на мусулманите. Пътваха. Уяна бин Хисен, кой беше, за него пише. Уяна е същия човек, който на газва Азаб, битката Азаб беше глава на Бану Садра. Три войски, имайки помощта на Курайза, те нападнаха на Медина. От тях една войска, Уяна беше глава на една войска. В битката Азаб, след сражение на неверници, той мисли да ще нападне на Медина, но пророкът се излизайки от Медина, спира него и така той избягал. Това газва Зи Кадр се казва. Уайна бин Асна преди Фатах Мака той стана мусулманин и участвал. Той беше мусулманин. Битката Хунейн и Таиф той участвал там също. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям от 9 хиджри към Бану Тамим 50 войски той изпрати. Не беше някой ансар и мухаджир. И така стана това малка войска Бану Тамим. И той спира на човека на пророка саллаллаху алейхи ва саллям
И така те също имаха заблуждение. Даваха правия път и правиха бейт на Тулеха. И пак той се върна към исляма. Тези хора срещу исляма воюваха преди това също. След това мусулманите пак воюваха. Пише, когато Абас и Сугиян и техните приятели се събираха на място на Узафа, Тулеха, Бану Джадила и Гос, които бяха две клони на племета, каза, че елате при мен. Тези племена отидоха при него и те казаха на своя народ да се среща с тях. Тези хора също дойдоха при Тулеха. Абу Бакър на Халид бин Валид Зулкаса да изпрати на него. Каза на Али, че отивайки при народа си към те, да не стане, че те да воюват и да има сражение. Али отиде при своя народ и зарба и гараб и спира на тях и покани на тях към исляма и сложи в сърцата им страха на Бога. Зара едно място до Туфан и Бану Мурра бин Auf и там има един извор. И Хазрат Халид бин Валид също пристигна там. Хазрат Абу Бакър да заповед, че той започва от те племе. И след това да Бузаха да отиде и най-накрая да отиде Мута, когато свърши война и докато той има нови заповеди, той не отива на друго място. Хазрат Абу Бакър каза така, че той самия отива към Хайбер. Така той каза, в хората беше известно, че Абу Бакър самия отива към Хайбер и там до Салма той се срещна Халид. В друга традиция пише Абу Бакър за това прави така, когато хората имат такава новина, той да има страх, че има друга войска също, но цялата войска отиваше с Халид. А Халид върви и от Музафа той отиде към Аджа. Аджа и Салма са две планини. Преди разказах Сумера до ляво Бану Тая има един планина там. Аз Халид каза така, че той отива към Хайбер и там той ще иде към те. И с това хората те седнаха на своето място и не отидоха към Тулеха. Ади отиде към те и покани на тях към исляма, че Абул Фасил да няма починава на него. Абул Фасил аз Абу Бакър беше. Фасил едно малко дете на Камила, който не майка му не дой. Калима и Бикър и Тафсил са децата на Камила. Затова с неуважение към Абул Фасил казаха, че баща на дете на Камила. Каза, че едно голяма войска иде към вас, който ще бъде строг с вас. И така ще воюва с вас, че няма да има никой спасение. Аз посветвам на вас, сега е вашата работа. Друга традиция пише, той на своята племе каза, че тогава вие ще помните на Фахлул Акбар на Абу Бакър. Фахл и че е мъжки род, каза, той е едно дете на Камила. И след това вие кажете, че той е един строг и здрава Камила. Хората на тая казаха, слушаха неговите думи, така, че отивай в тази войска и спирай на тази войска, докато че ние на своя народ, който са в Бузаха да извикаме, ние имаме страх. Ако срещу Тулеха ставаме, че нашите хора са там, той ще убива на всичките или ще ги прави пленници.
то беше известно за него, че той не дава свобода на това. Те каза, че нашите хора са там. Затова, ако той ще знае това, че те ще станат мусулмани, той ще убива на всичките. Аздади. Че той се срена мястото Суна до Медина, едно място има, се срена с Халид. Аздади каза, Халид, дайте 3 дни на мен, 500 хора ще бъдат с вас, вие ще нападнете на враговете. То е по-добре, че вие да ги хвърляте в ада. Хората те ще идват с нас. И аз Халид съгласи с него, тади пак дойде в нашия своя народ, хората от Узефа. Узефа изпратиха хората на плема, че изпратиха при Тулеха, веднага се върнат, че мусулманите нападат на Тулеха. Той ще нападне на тая племе, затова да спират това нападение. И така те мислиха. И те дойдоха за помощта при своя народ. Ако нямаше стане така, Тулеха и няма да ги свободят живи. И така Ади каза, че моят племе е приел исляма. Един писател пише, че това е голяма работа на Ади, че той покани на своя народ да станат мусулмани, но те с Халид беше първо сражение на враговете, защото те племе беше от строгите племена в Арабия. Другите племени дадоха уважение на това и те имаха много сила, имаха страх от тях. В свое място те бяха победители и уважение имаха другите племена и приготвиха да станат помощници на тях. Халид към Джазила, към Ансар отиде. Ансар също е един извор до племете. Тади каза, там бяха хора. Аз каза, че кабилата е един патица и кабила Джазила, той е една ръка от племете. Дайте няколко дни, Джазиле, освен война, да станат, да дойдат на правилния път, както Гос и другата част на племета излиза от заблудение. Аздади излиза в Джазила и постоянно говори с тях, докато те правиха на бейт на Аздади. И Аздади каза, те приехали и каза, че те станаха мусулмани. И 1000 хора също дойдоха при мусулманите. А Халид бин Валид от те, когато при исляма, отиде към Тулеха Асади. А Халид бин Валид, когато пристигна до враговете, до Каша бин Месен и Сабат бин Акрам, каза, че те да знаят за враговете. Когато пристигнаха те двама до там, Тулеха и неговия брат Салма, и излязоха да гледат Салма на Сабат. Той го прави мъченик. И Тулеха, когато гледа, неговия брат е свободен. Към Каша той вика на него и помагай на мен, иначе той ще яде на мен. Двама нападнаха на Каша и той също стана мъченик и се върнаха на своето място. В една традиция пише, Халид Каша и Сабат Ансари изпрати да знаят новина за враговете и Хабала се срещна с тях и двама убиваха на него. Каква истина Бог знае, или той беше готов за война и тогава беше убит, ако той е правилно. Те не излязоха за война. Когато пристигна тази новина, Тулеха и неговия брат Салма излязоха. Тулеха прави мъченик на Каша и неговия брат на Сабат и двама се върнаха. Халид
с войската си напредна, докато пристигна където Сабът беше убит и никой не знаеше за него, докато и не знае някой камилите, когато гледаха, че Дукаша бин Месен също е мъченик. И мусулманите имаха много болка и казаха от главите на мусулманите две големи и от много хубави войници станаха мъченици. Аз Халид поправи на войска за войската и отиде към плементе в Асади бин Хатим каза на Халид бин Валид, че елайки стоите няколко дни при мен, аз ще изпратя хора към всички племена, колкото мусулмани при вас и повече хора ще събирам за вас. И аз също с вас ще излизам срещу враговете, елате при мен. В една традиция пише, Халид до място Салма, на място Урак там стана, на друга традиция, Аджа Макам, Аджа място той пристигна. От тук Хазрат Халид срещу Тулеха поправи войската си и на място Сафа имаше война, когато започва война, воена с Бану Фазара 700 хора и с Тулеха воюваха, Уяна и Тулеха са едно място срещу мусулманите воюваха. Тулеха той с чашата си седнеше, той стана като пророк, той седна в пратка и даваше новини от воювайте. Аз ще ви разказвам, че резултат какво ще има. И хората воюваха, когато Уяна имаше проблеми и той има много сражение, той дойде към Тулеха и каза, че Джибраил не дойде при теб, че във войната ние, той казваше откровение имам и Джибраил ще каже какво ще стане, че няма резултат, Джибраил не дойде тук, той каза не. Уяна се върна пак, той започва войната. Когато той пак има престъпление за войната, пак пари Тулеха дойде. И че Джибраил не дойде до сега, къде се името на Бога не дойде. Къде се, кога ще дойде? Ние ще имаме сражение. Той пак отиде във войската си. Пак когато той има сражение, пак отиде към Тулеха и пита, че Джибраил дойде при теб или не? Той каза, да дойде. Вие каза, че Джибраил какво каза? Че както една страна жертвата, като за мусулманите, и така ще стане, което не може да промени. Уяна каза в сърцето си, Бог знае, че такива неща ще имат, на които ти може да промениш. Той дойде при народа си, каза на народа си, о хората на Бану Фазара, Тулеха е лъжлив пророк, да се върнем. И всичките хората Бану Фазара отидоха на едно място и те имаха сражение и избягаха. Тулеха се събраха, че какво заповед има за нас. Пред това Тулеха за себе си приготви конето си и жена за Нуар приготви камилата стана и се язди на коне си и взе на камила и така избяга там. И каза на своите приятели, че който иска така да избяга, той така да прави и да пази на хората и избягайте от полето. Туле отиде към Ушия, той пристигна в Сирия, неговата народ отиде тук на там. Много бяха убити. Тулеха избягайки Нака, отиде пани Бану Нак и там при Исляма. Нака до Таиф едно място има до Мека. И казват, че до смъртта на Бакър в Бану Карб той стана.
Бану Амр бяха до него и племе Сулейм и Уазан така бяха. Бану Ваза, когато имаше райони, тези племена дойдоха. Там, където стреля ние излязохме, там влизаме. Самия те приеха исляма, каза Бога и неговия пророк вярваме и за своя живот и пари и ще приемаме неговото решение на Бога и на пророк. В Тарих Табри пише Заха сражението им Бану Амра дойдоха и каза, че ние приемаме исляма, откогото ние излязохме. Аз взе бед за това условие, като Ахли Заха и Асад и Туфан и те той взе и те всичките приеха исляма и починяваха. И думите на бед бяха, че ние свидетелстваме, че вие наистина на Бога и на пророк ще вярвате и ще се молите пет молитви и ще дадете данъка закат и ще кажете посветване на своя деца и жени ще правите бед. Те казаха да. Халид, Асад, Гатфан, Хавазан, Сулейм и те не взе бед. Освен това, че тези хора те убиваха на своите мусулмани, когато бяха не мусулмани, те ги изгариха в огня и нападнаха срещу мусулманите и да им дадат на мусулманите. Халид тогава взе бед, че онези хора да дадете на нас, които дадоха вреда на мусулманите, убиваха на мусулманите, изгариха техните къщи и ги изгариха в огня и всички неща дайте на нас тези хора, тогава се вземаме вашия бед. Тези всичките души хора трябва да идват. Всички племена представиха тези хора на Халид. Халид взе бед на другите хора и тези хора, които бяха истоки с мусулманите и истоки хора и режи техните тяло и така и наказва с огня на тях, както те бяха с мусулманите отнасяха и като наказание същото беше с тях. През Абу Бакър едно писмо има от Халид. Халид бин Валид, Кура бин Хувайра и неговите приятели и с прави пленници и изпрати на Абу Бакър и пише на Абу Бакър Бану Амир и от исляма отказваха. Пак те влязоха в исляма. Тези племена, които имам войска и с онези, които нямам война, аз не взех бед, докато да дадат на тези жестоки хора, които отнасяха с мусулманите много жестоко. Аз обих на тях. Кора и негови приятели изпращам пари вас, Абу Бакър и пише писмо на Халид, който Нафи каза, че Абу Бакър в отговор на това писмо пише на Халид, както ти върши и успех, който ти имаш, нека Бог да награжда на теб за това, награждава на теб. Ти имай страх от Бога. Наистина Бог е с онези, които имат страх от Бога и които вършат добрини. И с работа на Бога и с всичките си усилия да опитвай. Онзи, който убил на мусулманин, ако ти хванеш на него, убивай на него. И така убивай, други да имат страх на и свет и онези, които отказват от заповеди на Бога и с враговете на исляма, ако убивай на тях, ако има полза за исляма. От Халид един месец в Узафа живее и търси такива хора и така той арестува на такива хора и така Абу Бакър Сидик разияллаху анху, както той заповядвал, тези хора имаха много строги наказания.
Хора бин Увера и Уяна бин Хисн. За тях те станах пленници и докарваха Медина. Тариката припише Халид Бану Амр, който свърши война, който взе бед, и Уяна бин Хисн и Кура бин Умера правиха пленници и изпрати към Абу Бакър. Когато те пред Абу Бакър дойдоха, Кура каза: और खलीफत ना होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, аз съм мусулманин. Амр бин Ас, той е свидетел за моето мусулманин. Когато дойде на път при мен, той стана гост на мен и уважавах на него и пазих на него. Абу Бакър на Амр бин Ас, извикайки, каза: дали той казва истина? Аз Амр каза цялата случка, както Кура каза, така беше. Когато закат искаше да каза, Кура каза: да не разказвате повече. Това той каза: нека Бог да е милостив. Аз Амр каза: няма да стане така. И цялото нещо ще разкаже на Абу Бакър. И той цялото нещо разказа на Абу Бакър. Каза за закат, първо каза, че да не извикате, тогава арабите ще слушат. Тогава Амр каза: ти си неверник. Кура каза, че дайте едно време закат, тогава ние ще решаваме, че ще дадем закат или не. Абу Бакър прощава на него, слушайки въпреки Абу Бакър и прощава на него. И Уяна бин Хисн така дойде в Медина, че девете ръце и бяха на главата му. И хората малко мутри и казваха: о, врага на ислам, след вяра ти станеш неверник. Той каза: до днес не вярвах в Бога. Абу Бакър прощава на него и прощава на него също. Друг писател беше Уяна на халифа Расул саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Бакър докараха при него. Той каза, че Абу Бакър така прощава. Той не вярваше това. Свободата него да ръце и каза, че иска ли той прошка. Уяна каза, че аз искам прошка. И каза, че аз много съжалявам за моите грехове. И той прие исляма и стана хубав мусулманин. И другите лъжливи пророци и бунтовници, Тулеха Асади също прие исляма. За него пише, че Тулеха Асади така стана мусулманин, когато той знаел, че племе Асад и Гатфан и Бану Амир станаха мусулманин. И той стана също мусулманин. След това той отиде в Умра, за Умра. Той дойде до Медина, каза на Абу Бакър, че той е Тулеха. Абу Бакър каза: какво да правя за него? Свободите на него. И Бог е дал на пътствие към исляма на него. Тулеха отиде към Мека и свърши Умра, прави Умра. И в Умър той дойде да прави бейт на Умър, каза на него: на Каша и Сабът ти убил на него и не харесвам на теб. Тулеха каза, че: о, мирул муминин, вие защо имате болка? Той има воение, те имаха воение за моите ръце и аз нямам сражение от тях. Унижение. Аз нямах смъртта от тяхното и щях да бъда в ада. Днес съм мусулманин и имам благослови на Бога. Аз Умар взе бейт от него и каза: о, измамник, и какво имаш от каханът? Ти беше кахен и имаш ли сега работа от кахен? Той каза, че една-два пъти духам и там той беше за малко място. В Тулеха срещу Ирани, т.е. имаше сред мусулмани, в войските на Ирака и воюва с много добър начин. И битката на Хаван, 21 хиджри, той стана мъченик.
Халид бин Валид, Зафар едно място, той отиде там, Зилмил и Салма бин Кифл, Зимил, Салма бинте Малик бин Хузайфа беше, майка Карфа бин Рабия, като нея беше, тя имаше военни като майка си и имаше Камила от Кирфа. Кирфа за него казват, Фантма бинте Рабия беше името и беше глава на Бану Фузара. Тя като защита си беше един пример. В 50 саби той имаше и 50 пазители бяха винаги при нея. Всички бяха неговите синове. Един син Кирфа беше. Затова краткото име беше Кирфа. Когато истинското име беше Фатма бинт Рабия. И в долина Кура неговата къща беше, който 7 нощи беше далеч от Медина. Една войска Кирфа дойде, една войска. Затова беше война сен. Той искаше, тя искаше да нападне на Медина и прави заговор да убива на пророка. Един писател пише и 30 синове една войска приготви тя и каза отивайте в Медина и убивайте на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова мусулмани искаха да наказват на нея, убиване на нея. И друго нещо това, Зайд бин Харис към Сирия отиде и с него бяха пари за другите последователи. Пристигна долина Кура, куда Фазра, Бану Бадр, Бану хора излязоха и те биха на Зайд и взеха цялото имущество. Те казаха цялото нещо на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям приготви една войска с него да воюва с тези хора. Кирфа и Зима, Силма, така има случка. Гатфан, те Сулейм и Вазан, някои хора, които Зафа имаха сражение от Халид. Те отидоха Зимел и обещаваха, че с нея ще воюват с мусулманите и ще дадат живота си. И хората от Гатфан се събраха в Зафар. Басра и Медина по пътя. Едно място има. Там има един кладенец. Хаваби мястото. До Хаваби има едно място. Хаваби до Медина едно място. Там има един кладенец. Там Зимил Салма за сражение и дал заповед за войска. И той отивайки тук на там, каза, че да воюва с Халид, докато тези хора събраха там и за войска приготвяха. И на всяко място хора събраха около тях. Пред това Кирфа воювата и Зимил Салма и беше пленница и Айша свободи на нея. И тя живеше пари малко, пак се върна пари народа си. И отказва от исляма, когато Халид знае новина за нея. И там и да арестува на хората и проповяда за исляма. Той върши тези работи. Зима Салма, тя имаше много сила и тя стана строга. Халид и с да воюва с нея излязо. Много строга война беше между Салма, като майка си. Тя беше на камилата си и там имаше много силна Зимел на камила си и произнасяше речта си, дава се сила и хората неверни се воюваха с около Зимел. 100 камили бяха, където много строги хора бяха и пазиха на Зимел. Мусулманите, пристигайки, искаха да пристигнат Зимел,
на пазители на пазиха на нея, се воювайки на 100 хора, пристигнаха до камила на Мизимел. Пристигайки, те режиха крака на Мизимел и убиваха на Мизимел. Когато хората гледаха, че камилата пада и тя е убита, те избягаха от полето. И така това беше сражение за тях и така бунт беше свършен. Халид на Абу Бакр дал тази блага новина на Абу Бакр и ще разказвам повече иншалла за Абу Бакр. За тук толкова ще разказвам. Сега две починали хора ще ги разказвам. И ще има джаназе след петична молитва. Първо Сабра бегам госпожа, жена на Рафик Ахмед Бат Сахиб Сиалкот. Тя почина няколко преди дни, не лехраджам. Тя беше мусия. За него пишат синът и пазеше молитвите и се молеше, помагаше на бедните. Много добра жена беше. С халифа много силна връзка имаше. И слушаше проповеди на халифа. Много уважаваше на мисионерите. Насим Бат Сахиб в Каруна и Мураби Сисла в Найджерия. Заради работата си в полето, той не пристига за джаназе за майка си. Сега ще води джаназе. Цялото семейство и служат на цялото семейство служа на джамата. Друго джаназе Фария Рашид госпожа. Рашид Ахмед Баджва Сахиб беше негова жена. Април в Канада тя почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Много добра жена беше, богобоязлива беше и гостоприемлива беше и дълго време беше председателка мохалата си. На децата учеше Корана много. И след това в Рава, заради учението на децата си и продавайки в Рава прави къщата. Тя дойде в Рава. Тя беше мусия. Един син Сафир Баджва. В Рава е Мураби Сисла. Той е в Рава. Той не участва в джаназе. Една дъщеря също жена на Мураби Сисла. Нека Бог да представя на девете и на децата им, на потомството им да даде възможността да продължават да вършат добрини като тях. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.